показал най-добре своята първичност, който напълни своето начало. Това са карнавалните игри, игрите на букери, или както корейци ги наричат старча. И както се игра от рода за красотата на багрите, колоритни и красиви са маските на старците. Сякаш подиви.
защото в момента говоря, а защото много малко следва да се изиграят хорото, имаме молба гражданите, уважаемите гости да направят път, защото от Турбани, от Баруча и от славата туризи по традиция те спъсват в реката. Ах, Дева!